Трима младежи срещу един боец. Това е наистина Сървайвъра. И трима 18 годишни. Петър Беголки за категория експерт. За сега води Велимир Йорданов. Мартинов Сървайвър и Андон Чунев. Носа Пето Беколки. Това не е никак малко. Мартин Иванов повежда. Но с много малко. Мартин Иванов води. Андон Чунев четвърти. Борбата е жестока. Състезателите прескачат няколко препятствия буквално. Зад него. Николай Мартинов трети, Андон Чунев четвърти. Продължава да води Мартин Иванов. Нотко за него. Иванов. Мартин Иванов се откъсва. Дистанция между него и Велимир Йорданов. Йорданов от Търново. И финала. Заминава Николай Сървайвъра. Николай Мартинов Сървайвъра е трети. Андон Чунев четвърти. Малко демонстрация на Велимир Йорданов. Андон Чунев също е много добър, но просто беше контузен през последната година и това му го пречи да се класира по-напред. Да поздравим състезателите. Нека те да направят по една демонстративна обиколка за зрителите. Нека да аплодираме тези състезатели. Те са най-добрите в България. Много са талантливи всички. Браво, много добър финал.